Здравейте, аз съм Ваня Божилова и днес ще ви представя MTEL News. От днес MTEL е различен. Компанията е с друго лого, различен слоган и нови ценности. Философията на новия MTEL бранд се занимава с индивидуалните желания и потребности на всеки. На тях компанията отговаря с повече за теб. MTEL е тук, за да ти осигури повече време и възможности за важните неща в живота – близки хора, почивка с приятели, спокойствие. С повече за теб MTEL дава обещание да е по-близо до хората. Обещание, за чието доказване компанията ще продължава да работи и в бъдеще. Милан Залетел е новият главен финансов директор на Mobiltel. Той заема този пост от днес. Залетел се присъединява към MTEL след почти 10 години в словенския оператор Simobil, който също като MTEL е част от Telekom Austria Group. Подаръци очакват малчуганите, които се абонират за пакета Prima for Kids. Те ще получат забавен дневник, приключения на път за училище и пъзел химикалка. С Prima for Kids децата говорят за 5 стотинки на минута с приятелите им, а с един от родителите разговорите са безплатни и неограничени, дори когато децата нямат пари в картата си. Електронен иконом е проектът, с който двама български програмисти ще представят страната ни на едно от най-престижните международни състезания за млади учени. Изобретението на Любомир Янчев от частна езикова гимназия Ерих Кеснер и Христо Стоянов от Софийската математическа гимназия е вдъхновено от кинолентата «Железният човек». Българският Джарвис се казва Мелиса. След гласови команди Мелиса включва и изключва телевизора, управлява лампи, климатици и друга домакинска техника. Любомир и Христо представят проекта си в Братислава с подкрепата на MTEL. Да им стискаме палци! Знаете ли, че ако имате нашата цифрова телевизия, може да активирате и деактивирате допълнителни пакети с едно обаждане на Звезда 88. Добавете HBO и Cinemax към основния пакет телевизионни програми или вземете някой от пакетите с HD канали. Сред тях е и най-новото ни предложение – нова Premium League с футболните мачове от английската висша лига. Въпросът ни тази седмица. Кой е смартфонът, който е оферта на месеца в нашия електронен магазин? Отговаряйте във Facebook, за да участвате в томбола за Nokia Lumia 710, осигурена от нашия електронен магазин. Гледайте ни отново и следващия понеделник. Хубава и успешна седмица от мен!